Те стопираха и то спря. Ела да пиеш с нас! Ела! Всеки го пие, защото е. Това е бомбата на Егера, бе. Айде. Айде, Аз почвам и за мен, бе. Не, бе, Жизни здрав се върни до спори, идеално. Ево. Cheers. Айде. Добре. Може нещо да си имунета и всеки работи. Ники много добре ги преценявате на уикенд. Всичко е. А вече съм пиян на куче, виж. Не бе, той егерче вече спие, бе.